Така че завършвам по този въпрос и искам само да спомена нещо за производителността на труда и икономическия аспект, върху който вие говорите. Бих ви предложил в една търговска камера, дали ще бъде във Варна, Пловдив или някъде другаде, съберете 100 човека от бизнеса с 200 хиляди между 1 милион лева оборот. Не над 1 милион, до 1 милион. И просто ги поразпитайте какви трудности изпитват по отношение на бизнеса. Ако там добре се вникне в този въпрос, мисля, че добри поуки биха излезли за правителството. Какво трябва да направи, че да се увеличи производителността на труда, не само като се отнемат официалните празници, не само като се дават повече пари, но има държави, от които може да се учим, една такава държава е Германия. Колкото до това, че данъците, искам да ви подскажа нещо и да ви кажа, че действително с данъците сме много добре, официално не ги пипаме. Но вие имате добър кабинет, за който казахте. Опитайте се да ви направи една справка за последните 5 години, как стои въпроса с таксите в България. Дали са на едно също ниво таксите, както са били преди 5 години, или скрито под някаква форма се увеличават, а за мен това е скрит данък. Благодаря. До таксите в България, като скрито по начин на данъците, знам, че го има този проблем. Аз разбирам до някъде какъв му е корена. Той не е случайен. Винаги по време на криза, когато ние чухме за какво става в съда, когато администрацията се намери натясно, бюджет няма, почват активно да се търсят начини да се повиши бюджета на тази организация, на тази организация, и таксите са един лесен начин, стига те да минат. И винаги се казва, ние тук това е малко, то не е голям проблем, да, ама да се съберат много на едно място, те стават проблем, стават това. Ние с правителство, с нашето правителство, когато си говорим на тема икономика, винаги, моят глас винаги е бил за това да защитаваме гражданите, да защитаваме бизнеса. Но не знам детайли, ще помоля тук моя колега Даниел да погледне, да видим по-точно какво става в това направление. Защото действително ние, за нас, за България няма друг път да решаваме растящата безработица, освен малък и средния бизнес. Малко да се поеме дъх. Може би да отида направо към вашия въпрос. И впрочем да кажем и това, вие споменахте Германия, като казахте да събере правителството в търговската камера, тия, които имат до 1 милион оборот. Какво прави Германия толкова силна в днешно време в тази криза? Това, че там средния бизнес, малките средните предприятия цъфтат, те са много конкурентоспособни. И разбира се, и големите предприятия на Германия, но малките средните предприятия продължават да генерират работни места и растеж. И това е така чудото на германското чудо. Защо е така? Ние знаем, че Германия направи много да дерегулира, да създаде по-конкурентни условия и събира сега позитивите от тази работа.